Хайде, слизай, хайде. Слизай, слизай. Слизай. Хайде, хвърля се. Се хвърлям, ма. Така. Добре, с ким гай раков сколько? Хайде, обади се на войната до вечера ти. Айде сега, ко направи сега? Хайде. Ко направи сега? Кажи, ко направи? Хайде. Айде да видим Стига сега. войната, взимай си там матрасите, оправи си ги. Хайде, я ще хвърлям, аз. Няма проблем. Господа, на тебе пари трябва ли ти? А? Ще ги изгуби някъде. Това войната ще го прави. Той аз има да взимам, ти няма да взимаш, май. Те ма чаош. Мала чаош. Аля. Аз имам най-много пари за себе малко. Работехме тук само за лямо. 300 лева, 350 лева. А, добре сме, дай още на аванжи да караме, ми сега. А? Да искаме от бат дуби 500 лева аванс. Не, да идвам. Стига му охрасо, стига. Стига. Петко, мали го това суко ще падне по пътя. Пиря. Да, от вятъра ще падне. Няма, аз не такова. Няма. Е, там магазина, какво причина да отбирала? Айде. Отиваме на магазина. Той поръча отбира там. Фики. Ей, Фики.